Здравейте! Добре дошли в днешното видео, в което започваме да цъкаме една игра, която всъщност е една много интересна игра и се радвам всъщност, че има апдейт на тази игра. Ако не знаете за коя игра говоря за FIFA Mobile. В момента тя се казва просто EFC 24, ако не се лъжа. Знам дали точно имаше 24, но така EFC. И този нов апдейт всъщност е интересен, така забавен и поиска е доста по-добре направен. Беше време да се направи някакъв апдейт и този апдейт се радвам, че е толкова огромен, нали? Тъй, че сега ще подсъкаме малко и да видим какво ще направим. Добре. Сега, първо нещо, което е интересно, че имаме locker room и сега аз тук ще си поправя нещата. Не, всъщност няма поправям тук. Вкупиме ли нещо да слагам? Нищо нямаме. Добре. Тъй. Имаме квестове да изпълним. Road of Glory. Така. 100 000. Много мазно ми идва това. Така. Дефицит левел трябва да учим, за да включим маркета. Добре. Welcome to FC Mobile. Про това ще минем тук. Ще минаваме от тези неща тук. Ще ги минаваме тях. Няма да особено довед. Дали поне ще опитам да не го правя толкова. Не гарантирам нищо. Сега ще видим какво ще стане. Искам ви кажа, смажете този лайк бутон. Обстрелвайте лайк бутон. Абонирайте се за канала с камбанка. Напишете ни коментар. Е така да видя, че има някаква подкрепа тази игра. Като цяло на моите клипчета. Да, ние сме еднакви с този бот. Не мисля, че това са реални играчи, защото ако бяха реални играчи... О, как го минах този! Фак, обаче това обаче не го минах добре. И не ми харесва. Виж го е, Родри! Ма Фернандес, брат, защо Фернандес да се справя? Добре. Астон Вила. Не, да. То на 5000 неща трябва да са... Нямаш на къде да подам. Аре бе! Не! Така. Ама... Добре, защо така става сега? Защо така ми прави героите? Тук героите прави не са много така добре развити, защото... Вчера имаше матч между жълто на Манчестър Сити. Не съм видял резултата. Колко не беше 0-0. Също някакви... Бе, близо съм си, че нищо не сме направили, брат. Те може даже и втора гола не вкарат вече. Гледай ги! Бре, защо бе? Но това наистина е трудничко. Да, разбирам, защото героите тук не са адекватни заради това, защото всички са напушени. Абе, човек! Не мога да си обясня защо е така трудно всичко това.
Благодарен съм, че това стана. Мале, добре, че това стана. Чакай, сега ще го видите. Не, няма да го видите. Не, направено, не е записано това, което направих. Но беше някакво много интересно. Като Роналдо да... Да. Добре. Ах, не мога, бе, човек. Не мога да издържа там това. Ти луд ли сега? Сплиш играем, бе. Не. Изкарах я. Фу, те. Няма да играем Дуспи. Shit. О, не, shit. О, shit. Връщате се назад. О, бутна Халанд, брат. Как стана това, не знам. Къс, си ми тук. Това е много трудно. Добре. Екстра тайм. Пак съм от прически, ама това. Тъй. Тук има една бъгава текстура и много ма дразни. И е отвратителна просто, искам да кажа. Не. О! Някакво направят. Те всички тук ми идват, им са залепени до газа, брат. Аз нямам какво да направя. Добре, това не работи с паса, очевидно. Просто фулто да го правя. Връщате всички. Всички се връщате. Аз се опитам да спася да... О, не. Това не знам как се случи, обаче. Това успя да го да спаси. Ма нещо направя тук. Добре, очевидно ще играем до спички. Колко чудесно, колко уникално, колко хубаво. Добре. Мисля, че вече знам как действа техния принцип. Не, спастик ли? Ти се ебаш с мен. Опа, YouTube, извинявам се. Yes! И те не успяха. Обаче вече фак. Не стават.
О, те ме водят! Не! Yes! Те 5-4. Маничък. Yes! Yes! Oh! Бях фейлнал. Тук ако бях фейлнал. О, моля? От, пише, че са тегли нещо. Добре. Какво ли са тегли пък сега? Май... чакай. Моята награда къде е? Отказвам се от живота си. От живота си се отказвам. Играх на хард, минах мисията и те по някаква причина ми искат отново да я минавам. Защо? Бах! Това е най-неоправената игра и най-бъгавата игра в живота, защото ще направя последен матч и бой няма да се занимавам. Бах, тъпата игра. Аз ще играя на авто, брат, не ме интересува. Аз ще играя директно на авто. Искам да се откажа от живота. Аз откъде да знам, че тези бутони действат по такъв начин?
Не, аз не нямам думи. Аз се отказвам. Аз наистина ще се откажа. Директно. Значи, искам да кажа на всички. Надявам се това видео да ви е харесало. И ако е така, не забравяйте да харесвате това видео, да се абонирате с камбанката, защото аз ще се откажа. Отказвам се от... Ако този не вкара в момента, ще се откажа директно. Беше ми приятни, мили хора, приятни, прекрасни, невероятни хора. Виждане и ще се видим в някой друг видеоклип. Бай-бай.